се навръх Острец, висок 1400 метра. Тук се намира едно от големите светилища на бесите, което благодарение на един проект на община Велинград тази година успяхме да проучваме в по-големи мащаби. Мисля, че с тези проучвания направихме една голяма крачка напред, защото успяхме да установим, че нашите представи, че светилището е съществувало между 8-7 век преди Христа и 4 век преди Христа, бяха значително променени. Оказа се, че светилището е съществувало почти 2000 години и датата на неговото основаване можем да поставим още в късната бронзова епоха в 13-12 век преди Христа. От този момент нататък светилището непрекъснато е било един от големите центрове на тракийските беси. Знаем, че бесите са последните тракийско племе, което приема християнството, и именно при тяхното християнизиране се смятало за голяма победа на новата църква. Интересно е, че тогава те напускат тракийското светилище и се пренасят на съседното възвишение на Острец на Гергевана, където построяват голяма раннохристиянска базилика. Другото много важно нещо, което открихме, това бяха следи от ритуалните действия на бесите, които са определили на територията на светилището, на свещеното пространство, в неговата северна част, зона, в която те са депонирали своите дарове. Мога да кажа, че тези дарове и прекрасната керамика, която бесите са имали и се нарича култова керамика, е едно от много важните доказателства, че всъщност ние събираме безспорно едно светилище, свързано с бога на виното Дионис. Намираме се в местността Свети Илия над Клептуза, може би най-прекрасната част на Велинград, но за нас археолозите тя е още по-прекрасна, защото тук ние проучваме един изключително интересен обект на бесите, един голям култов ансамбъл. Предварителната хипотеза е, че става дума точно за един тип светилище Херон, известно от легендата за Орфей, който е свързан именно с тази част на Родопите и Митракия. Знаем, че когато Орфей е бил разкъсан от баханките, неговата глава е била погребана
в могила, която се е превърнала в хирон или в светилище. Предполагам, че тук ние проучваме именно едно такова свещено място, един такъв хирон. На дъното на тази кула храм имаме над 20 цели запазени съдове. Те лежат върху едно ниво от въглено жито. И хубавото нещо беше, че над тях намерихме една бронзова посребрена монета на Хистиея от началото на 2 век преди Христа, което ще ни даде и възможност много точно да датираме съдовете, които се намират в пластовете под нея. Една много интересна ситуация, защото всъщност за пръв път в България се открива обект от такъв характер и нашето голямо щастие е, че тук обектът е запазен, не е унищожен от маняри, което ще ни позволи, довършвайки проучванията в този сезон, да кажем много нови неща за характера на този обект. Хубавото е, че в района на Велинград имаме много уникални неща, свързани с културата на бесите, които ги представят като един наистина народ, не само войни, но и жреци на Дионис, които са имали изключително развита култова архитектура и светилище от няколко различни типа. Така че тук, в местността Свети Илия, ние проучваме един обект, който не може да бъде видян на друго място в България.